Традиционният фермерски пазар в Монтана привлича производители от цялата област и цялата България, предлагайки голямо разнообразие от висококачествени продукти. Събитието се провежда днес на площад Джеравица, където 30 щандове показват своите стоки. Жителите и гостите на града имат възможността да закупят масло от бял трън, зеленчукови разядки, шафран и още много други уникални продукти. Сред изложените артикули са различни видове брашно, приготвено по стари технологии, хляб, козунаки, млечни и месни продукти, мед, халва, тахан, ядки, сладкиши, сироп от арония, сокове, безалкохолни напитки, мехлеми, тинктури и цветя. Пазарът е организиран от общината, като понеделник е избран за дата, тъй като е пазарен ден за Монтана. Целта е да се покаже разнообразието от местни продукти и да се насърчи подкрепата за малките производители. Пазарът предоставя възможност на производителите директно да продават стоките си на клиенти, като същевременно намалява въглеродния отпечатък от транспорта на продуктите. Фермерският пазар в Монтана е популярно събитие, което привлича както местни жители, така и туристи, интересуващи се от закупуване на качествени продукти директно от производителите. Това събитие допринася за местната икономика и подкрепя устойчивия начин на живот.